Скъпи преподаватели, приятели и колеги, добре дошли на дипломния концерт на Стоян Дамянов. В този вълнуващ за всички момент ще предам написаното от него като водеща. Ще ви представи една пъстра програма с инструментални, хорови и ансамблови песни от различни фолклорни области. Програмата беше открита с Еркечки ритми на Стефан Мутафчиев, от репертуара на ансамбъла за народни песни и танци към Българското национално радио. Изпълни щатен оркестър и щатен народен хор към Академия за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев. Продължаваме с песента «Огрея слънце» от професор доктор Костадин Бураджев, преподавател на Стоян по хорово и ансамблово дирижиране. Ще изпълни щатен народен хор, солист Атанаска Колева. Приятно слушане! Ще изпълни една не много стара пиеса на Оркестъра за народна музика към Българското национално радио. Пловдивска сюита. Музика Димитър Христов. Преподавател на Стоян по оркестрово дирижиране е професор доктор Владимир Владимиров. Насладете се на изпълнението на щатен народен оркестър. Thank you.
следва хорот Брастак, мелодия Желю Димов, обработка Петър Крумов. Със специален гост солист, неговият брат Даниел Дамянов, който е ученик в средно училище Любен Каравелов. С преподавател доцент доктор Васил Василев и щатен народен оркестър. Ангел Димитров. Солисти са Ивайло Костадинов тамбура и Иван Маджев кавал.
Thank you.
До всяка мома и ерген, до бяла рада, до фама, до бяла рада, до фама, а до калика ни то ехим. Да чуете странджански миниатюри. Оркестрова пиеса на Стоян Пауров, любим за диригента композитор. Thank you.
преди да продължим с нашата програма, бих искала да ви прочета един поздравителен адрес от читалищното настоятелство и самодейците към певческа група Дикани. Отправят своите най-сърдечни поздрави към Стоян Иванов Дамянов, активен самодеец, който след упорит дългодишен труд, днес с гордост завършва своето висше образование в областта на музиката. Пожелаваме му творческо вдъхновение и успешна професионална реализация. Да продължава да пази и разпространява българският фолклор. Да се развива и надгражда наученото, защото няма по-силно оръжие от знанието, за да творим и изразяваш себе си. Продължаваме с хор в блок от две песни. Странджанската, Скарали са се скарали, на Стоян Пауров, с солист Бояна Топалова, Джоглова и Замръкнала е улица на Кирил Стефанов от репертуара на ансамбъл Пазарджик, с солист Светослава Йотовска. Скарали! Ah!
чуете концертино за пиано и народен оркестър на професор-академик Милчо Василев, един от хората, от които Стоян взе много композиторски похвати. Ще солира на рояла Мартин Дафинов. Thank you.
Ще завършим програмата с песен от архива на ансамбъл Тракия. Китка ти падна, Динке. Музика Димитър Лавчев. Искам да благодаря на вас, публиката, на моето семейство, на моите близки, за това, че бяхте до мен през тези години, че ме подкрепите и че ми помагате, и аз ще бъда до вас и ще ви подкрепям. Искам да благодаря най-вече на моите преподаватели, на професор доктор Костадин Бораджиев. Искам също така да благодаря професор доктор Владимир Владимиров. На професор Рада Совинска.
доцент Василев, на професор Милчо Василев също, на асистент доктор Николай Горбанов и на доктор Надежда Петрова за работата в началния етап. Също така да благодаря и на солистите, заповядайте на сцената, Ивайло Костадинов, Яница Стаменова, нашата водеща, Мартин Дафинов, Иван Маджов, Дани. На Дани това му е първата голяма сцена. На неговите години и Иван започна. Всички и на добър час. И до скоро.